Милото, ами сега че му прибавяме. Ето тук в червето носа малко графеле от сол, едра сол. Сега че му прибавяме на детето да му мине. Те го с фанали очи. Те обрежани са всичките лупави момичета. Црън дедо, вземал цръна балтиичка, ушел цръна горичка, нашел цръно стадо, намъзал цръно млеко, оцелил цръно сирене. Кой е опнал, се е попнал, да изпука тия очи. Ще отчаса това момиче. Ще има да има на солита да иде. Ще има да има на солита да иде. Ще има да има на солита да иде. Ами айди на тебе, оти ти си му майка. Ваша орла вият над бела река, бела пена пущат, късе пръска пената. Така да се пръска тия очи. Ще отчаса тая майка на това убаво дете. Що има да има на солита да иде? Що има да има на солита да иде? Айде на кучва по лопашката. Ами тук и едно друго момиче дойде. Ами айде, бабо, и на тебе да ти прибава. Мишка лази по полица, макне тиква по десница. Падна тиквата, разпукна се, късе разпукна тиквата. Така да се разпукнат тия очи, що чесая това убаво момиче. Що има да има на солита да иде? Що има да има на солита да иде? Що има да има на солита да иде? Айде на кучето под опашката. Благодаря ви, бъдете живи и здрави и до нови срещи!